Отново на избори. Защо политическите партии не искат да се разберат? Питаме общественика професор Стоян Денчев. Здравейте, добър вечер. Добър вечер. Радвам се, че участвам във вашето предаване. И на я се радвам, че сте при нас. Кажете сега, отиваме отново на избори и някак си партиите отново не могат да се разберат и има разногласие. Защо? Знаете ли, в предварителния разговор вие споменахте, че може би ще получим отново от същото. Съотношенията може би ще са малко по-различни, но аз съм човек оптимист и винаги се мисля, че е възможно да се очаква нещо по-добро. Да се намери разум в българските политици, защото съм бил свидетел тогава, когато в много важни за държавата моменти те се превръщат в държавници и успяват да се справят с ситуацията. Струва ми се, че моментът е много подходящ да намерят решение на всички проблеми, които България има, от политическа гледна точка, най-вече да се сформира редовно правителство на нашата страна. Защо този разум не беше намерен сега и ще го чакаме през есента? Нека да кажем дори късна есен, въпреки че, както казах самото начало, аз съм оптимист, но ми се струва, че наистина ще имаме пак от същото и в крайна сметка, дай Боже да се стигне до решение, но не виждам никаква разлика по отношение на факта, че тези разговори можеха да се проведат в този момент, след тези избори в рамките на 50-то народно събрание, а не да се чака ново 51-во народно събрание, в което едва ли не някои от колегите депутати, които бъдат избрани, ще поумнеят, ще получат допълнителен 200-300 грама мозък, за да могат да вземат правилното решение, което е елементарно. И решение в полза на България, решение в полза на българите, на българските граждани. Можем ли този път да видим разговори преди да отидем до урните да гласуваме между политическите формации, а не след изборни коалиции? Аз очаквам, че е възможно това нещо да стане. От една гледна точка, БСП, която беше пред провал, напоследък започна да проявява интерес към хората, които са с леви идеи, да събира тези от тях, които бяха от люспини, бяха изчегъртани от партията, от предишното ръководство на партията. И въпреки, че в известен степен това ръководство се повтаря, явно, че те са направили своите изводи и подадаха ръка на хората, които са с леви убеждения, за да се опитат да го обединят. За съжаление, обаче, в другите формации се забелязва разделяне, така както това става в Движението за права и свободи, това както чувства се напрежение между ПП и ДБ, което надявам се, че няма да успее да преодолее сцеплението, което има между двете партии, и те ще се явят пак отново на избори. А конкретно на въпроса ви, бих препоръчал, ако някой може да се вслуша в моите думи или не толкова в моите думи, в думите на разума, да започнат разговори в настоящия момент, за да не се чудат после, да не се обиждат на изборите толкова грубо, толкова нескопосано, да произвикат отвращение в гражданите на нашата родина и после да се чудим за кой и по какъв начин да гласуваме. Дано някой да ви чуе, вие сте човек общественик с спорен авторитет, но кажете ми, има ли някой вина, че отново не се създаде правителство? Видяхме с първия мандат кабинетът на Росен Желязков и някак си след това един главоломен разпад в политическите формации и втория и третия мандат неуспешни. Аз мисля, че всички политически партии би трябвало да бъдат обвинени за това, че носят вина по отношение на несформирането на правителство. Някои от тях показаха дали не формално, дали не повърхностно отношение към ситуацията, свързана с формиране на редовно българско правителство. Аз нямах забележки по отношение на правителството на господин Росен Желязков, тъй като там бяха хора, които бяха доказали себе си в периодите на управление на ГЕРБ в предишни периоди, предишните години. И струваме се, че щяха да се справят с ситуацията. Имаше едно-две нови попълнения, такива като сегашния министър на вътрешните работи господин Калин Стоянов, но независимо от всичко, ситуацията с това правителство, според мен, беше позитивна и трябваше малко повече разум в някои от политическите сили, за да успеят да сформират това правителство. Оттам нататък вече ситуацията стана безпредметна. Нормално е първата политическа сила, така както е в целия демократичен свят, да иска да състави правителство и другите да я подкрепят. Дали ще бъде правителство на малцинството или с някакво споразумение, наречено по различен начин, в никакъв случай не е сглобка, а
споразумение, което да носи подписите на политическите лидери. Възможно беше това да стане, но за съжаление не стана поради ограничение в мисленето на българските политици. Някои казват лоша комуникация, липса на комуникация. Това е свързано с мисловния процес, според мен. И за да можеш да измислиш по какъв начин да комуникираш и как да представиш своите позиции пред обществото, трябва да имаш, ще го кажа малко по-простовато, акъл в главата си, за да можеш да вземаш решение. В противен случай решенията са повърхностни и водят до резултата, който имаме в момента. Лоша ли е тази фиксация върху имената? Само споменахте министърът на вътрешните работи и сега, когато ще търсим новите министри, отново чухме, не искаме Калин Стоянов да бъде служебен министър на вътрешните работи. Винаги някак си слагаме на първо място имената, след това какво трябва да изпълнят тези хора? Аз се познавам с господин Стоянов, нямам лошо впечатление от него, напротив, той се прояви особено напоследък, когато бяха пожарите в моя роден край Елхово, Болярово, Воден. Имах възможност да посетя точно по време на пожара, на големите пожари, тази област, Ямболска област, общината Елхово и Болярово, и видях на место как действа министъра и неговия екип и съм възхитен от тази работа. Той винаги е бил на терени в първи да. Случай с Елин Пелин. Знаете ли, днеска забелязах, че има много коментари, свързани с това, че го подкрепят полицаите. Не мога да преценя дали това е нагласена работа, както се казва, дали някой ги е подтикнал да направят или не, но Калин Стоянов е един от тях, той е един от полицаите, той е тръгнал от най-ниското ниво, докато стигне до министър. Не искам, не казвам това в негово оправдание, дали някой го харесва или не го харесва, но в края на краища нито е от една страна, нито е работа на полицаите да се месят в политиката на държавата. Това го няма в нито една държава, независимо от това, още веднъж повтарям, той е част от тях, нито е работа на политиците да предпочитат един или друг министър. Спечели се изборите и се назначи министър. Особено за колегите от така нареченото дясно политическо пространство ПП и ДБ, които проявяват различни претенции, дори споменават една плеяда от имена, които според тях не могат да бъдат министри. Това не е допустимо в демократичния свят. Когато спечелиш изборите, може да назначаваш който искаш. Между прочим, те промениха конституцията така, че кандидата за министър-председател да бъде посочен от избрана листа от хора, така наречената домова книга, както се изрази президента, и на базата на тази листа не е демократично, не е коректно да се вместваш в работата на избрания за министър-председател по тяхната конституция и да му влияеш на избора за министър, с който той мисли, че ще се свърши работа, за която е назначен. Колко сложно ще бъде на госпожа Кожарева да си намери министри в нейният кабинет и ще има ли отново критики? Дали това е политически оцветен по някакъв начин този кабинет? При всички случаи ще има критики. Госпожа Кожарева няма голям опит, свързан с подбор на кадри по отношение на факта, че тя до този момент е работила в Сметната палата. Сигурно имала и други така ангажименти преди работата като заместник председател в Сметната палата. Тя изпълняваше и длъжността председател на Сметната палата. Между прочим, от тази си позиция тя има наблюдение върху хората, които са оглавявали различни такива държавни институции с висока степен на отговорност и по в рамките на това, доколко и как те са ги оценявали Сметната палата, тя би могла да направи изводи за тях. Така че от тази гледна точка, иначе политически тя не е оцветена, не принадлежи според мен към никакви лагери, никой не я подкрепя, избора на министрите ще бъде изцяло неен. Разбира се, би могла да търси съвети, ако иска от някой. Аз, между прочим, ще се позволя чрез вашата трибуна да дам един съвет. Вече стана доста години в забелязате ли, че в нито едно българско правителство няма човек, който да има небългарско име. А мисля, че е нормално, примерно казвам, да има един турчин в българското правителство, тъй като те представляват една осма от нашето население и разбира се, както и между българите, така и между турците, така и между циганите, между евреите и арменците. Има умни хора, които заслужават да бъдат представени, а това е една форма на представителност на хората от различните етноси в българското общество, в държавата. Според мен, всеки един политик, който има мисъл в главата си, насочена към бъдещото развитие на българската нация. Вие видяхте една скоба правят тук сега на Олимпиадата, колко бяха носителите на медали с български имена и колко са с чужди имена. Това показва едно развитие на обществото в посока, в която не сме и мислили преди 10-15 години. И всички се състезават за името на България. Да чуят химна на България и в името на България. И е нормално
Нормално е, защото в противен случай държавата би могла да се... някои части от българското общество биха могли да се радикализират, ако видят, че те не са представени в управленската класа на България. Помислете си колко генерали има турци, колко хора от турците работят в ДАНС, колко хора са офицери турски и така нататък. Това са изключения, са много малко. В този смисъл си казвам, че като човек, който би могъл да даде предложение, давам едно предложение в правителство да има поне един човек с турско име. Достоен. И то без да е ярък представител на някаква политическа сила, дали сега, както се говори, едното ДПС или другото ДПС, има и неангажирани хора, които са достатъчно умни, за да бъдат министри на България. Очаквани кампания. Какво да очакваме? Ще има ли отново компромати, записи, скандали? Има изострено напрежението между институциите. Да не ви припомням само от няколко седмици скандала с посланикът ни в Украина, президент, министър, председател и всичкото това. Как да го преодолеем? Според мен трябва да има много голямо, висока ниво на съгласувателна политика на всички етажи на управленската власт в България. Независимо дали е президент, дали е вице-президент, министър-председател, отделна министерства и така нататък. Аз мисля, че трябва да се направят съответните назначения в Министерския съвет, воден от госпожа Гранчарова, Кожарева. Така че хората, които заемат тези места, на първо място да се получи едно препокриване на личности, които и досега са изпълнявали определени длъжности, защото за един кратък период от време наново да се прави сътресение на държавата не е добре и може би трябва да се сменят няколко министри, но останалото да бъде хора с вече придобили опит в рамките на служебното правителство, господин Главчев. Очаквате да има само символична промяна. Господин Главчев успя да организира изборите много добре, което беше основната цел на правителството. Същото очакване имаме към госпожа Гранчарова. Много смело ли е да ви питам, кои министри трябва да си отидат според вас, ако казвате, че ще има козметична промяна, е хубаво. Не, в този случай не бих желал да давам предложение. Аз нямам пряко наблюдение върху работата на министрите, но госпожа Кожарева би могла да прецени, а не по начина, по който някои политически сили се опитват да внушават кой да бъде и кой да не бъде министър. Тя има достатъчно в главата си да прецени и да вземе вярното решение за това, кои хора да продължат да работят с нея и на кои тя би имала доверие. Не веднъж си говорим, трябва ни по-висока избирателна активност. И как да постигнем тази висока избирателна активност и повече хора да излязат през октомври и да отират до урните? Съмнявам се, че това би могло да стане. Знаете ли, аз самия тук на тази маса казах при вашата колежка Ганиела, че може би, ако не се сформира правителство, няма да отида повече да гласувам. Аз не съм пропуснал нито едни избори в съзнателния си живот, откакто имам право да гласувам. И защо? Какво ви обезвери? Обезверима начина, по който, може би временно, начина, по който не можаха да се разберат, за да сформират правителство. Аз очаквах, че този път ще има правителство. Сега се замислям, най-вероятно пак ще отида да гласуваме. То не заради факта, че е задължително по избирателния закон е задължително, а това е една глупава норма, според мен, защото не може да има задължение без наказание. Или трябва да отменят тази норма, че гласуването е свободно, или да наложат някакви наказания за тези, които не гласуват. Но аз дори да гласувам, все още се замислям дали да гласувам за някой или да не гласувам за никой. Да, обаче какво може да събуди тази гражданска енергия, защото видяхме преди няколко години и с протестите имаше гражданска енергия. Нови послания към избирателите. А нови лидери трябват ли ни? Нови идеи, нови хора. Разбира се, нови хора би трябвало. Спиране на конфронтацията предварителна, водене на предварителни разговори, постигане на споразумение. Това нещо ще даде тласък на българските граждани да повярват отново за пореден път, за седми или за осми път, да повярват, че все пак е възможно, такива като мен, че е възможно да има правителство в България редовно и да изкара един нормален пълен мандат. А готови ли са политиците да отидат при хората, да им кажат, да говорят с тях или те си имат написана стратегия и не я променят? Може би така им е изгодно и удобно.
Нормално е политиците да отидат при хората. Нормално е да отидат по места. Не да им дават кебапчета, да им чуят гласовете, да се ръкуват с човека, да му кажат една добра дума, да му кажат, че като няма път от селото до гробищата, че след 20 дни, като стане депутат, ще построи този път. И ако не може да намери пари държавни, ще даде от собствените пари, за да го направи това нещо, и тогава хората ще повярват на едни или на други избори. Не може да се представите каква брутална в положителния смисъл кампания води президента Тръмп, а сега е кандидат президента Тръмп и президента Хари от Съединените щати. Имам преки наблюдения. Не може да се представите, на ден получават хората по 10-15 имейл съобщения, свързани с гласуването, с разкриване на проблеми. Такова нещо в България не съм видял. Няма го. Никой. Уж сме модерна нация. Нация, която до сега наскоро в Бургас направиха и първата олимпиада по изкуствен интелект, но никоя политическа партия не е започнала да работи по този начин. Персонален контакт, интернет контакт с всеки един възможен избирател. На финала ще можем ли да променим разбирането, че коалиция е мръсна дума и някак си партиите не трябва да се коалират? Напоследък, не само в България, но и в цяла Европа се забелязва, че управлението на отделните държави в рамките на Европейския съюз се извършва от коалиции. Има една фрагментация на обществата в отделните държави, свързани с различни проблеми. Като се почне от зелената сделка, като минем през капачките за бъдеще, да. Не капачките за бъдеще. Капачките, това е много болна тема за мен и тя за поне 99% от хората, които съм се срещал, никой не харесва тия капачки, които те дразнат, когато пиеш. Значи не може тези глупости да бъдат водещи в Европейския съюз, а да не се обърне внимание на зелената хората. Политика, разбрах се с капачките. Не толкова за зелената политика. Това не е зелена политика, това е глупава политика. Надявам се да намерим изход от всичките проблеми. Сигурно ще намерим. И още веднъж казвам, аз съм оптимист за българското общество, че ще преодолее тези трудности. Радвам се. Благодаря ви, професоре, много за този разговор. Благодаря. Това беше всичко от нас. До утре.